побереш едни 60 хиляди долара. Не, ти можеш да ги побереш в едно такова малко нещо, да чека за карта. Зависи, аз сега не съм видяла, но например Джони Деп може би му е трябва такава чантичка, за да си побере парите, които изхарчил в един индийски ресторант в Англия. По този начин той си отпразнувал победата в това епично дело с Амбър Хърт. Отишъл е в ресторант, индийски ресторант, похарчил е ни 60 хиляди долара, за да се почерпи с компания и негов близък приятел Джеф Бек. И това е бил неговия начин да отпусне след всичките тези саги. Тоест тази индийска храна ще отпусне после и на друго място. Аз не знам каква чанта му е трябвало, за да занесе 60 хиляди долара в ресторанта, но сигурно ще му трябват доста сакове, за да си вземе парите от Амбър. Ама тя нямала, тя каза, няма. Според закона в Вирджиния 30 години може да му ги плаща. Да, доста сакове са това. Ами добре, сега аз пък ще наредя Джони Деп. Вие знаете моята позиция по този случай. Вижте сега как ще го захапя хубаво. Защото какво твърдях аз, че този процес Джони Деп Амбър Хърт преди всичко един огромен цирк. И ето доказателството. Оказва се, че съдебните, че свидетелите, които са присъствали в съдебната зала, в момента си продават хартиените гривни, които са им давали, на цена от 50 до 5000 долара в платформата eBay. Аз не зная, че ти можеш да застанеш пред съда, да се дадиш на опашка и първите 100 получават такива гривни, т.е. като някакъв футболен матч. Този процес между двама души, които се съдят кой кого е бил, кого е ударил, кого е унижавал, което за мен не е никак приятно. И Джони Деп, за когото сега всички нямаме търпение, кой ще е следващият му филмов проект, неговия следващ проект се казва Криси, искам тук да си честна. Кажи, как се казва? Ще бъде TikTok. Той е станал тиктокър. Той си е направил профил в TikTok и е събрал 7 точка, аз проверих тази сутрин, 7 милиона и 100 хиляди последователи за 2 дни е направил, защото шегата на страна TikTok изигра немалка роля за неговата победа. Хаштагът справедливо за Джони имаше 33 милиарда гледания в TikTok, а хаштагът справедливо за Амбър само 86 милиона. Разликата е 400 пъти. Той се е възползвал тази си популярност там. Това му е първото съдържание, което е качил. Един кратък Рио. Рио Крис, това е последователно с отгадали. Дори се изненадвам, браво, че ми информираш, че има, защото аз прочетох, че събрал 3 милиона последователи без нито един пост. Аз само не разбрах как го захапа от това. Да, ми захапа го, че той гледа да капитализира цялата тази сега енергия, като си направи профил в TikTok, вместо да започне някой филм да снима. Ами и ти имаш профил в TikTok. Ами да си направиш. Ами най-вероятно като го поканат, че започне филм да снима. Разбира се, ти помни, че той решава, снимам филм и почвам да снимам. Ти нещо лошо ли виждаш в това? Ами очаквах да почне да се занимава с изкуство, а не да се хвали с победата си в това дело, което загуби също в Великобритания, пред съдия, там от съдебни заседатели, хванати от улицата. А как се хвали, че си е направил профил в TikTok? Да. Аз смятам, че обвиненията на Жоро са неоснователни. Така, и сега още повече ще разваля настроението на Жоро, защото ще разкажа за любимата му Амбър Хърт и какво се случва с нея. А тя се чувства много зле. Ма не съвсем сериозно. Психически се чувства заради загубата. Изключително притеснена за финансовото си състояние. Разочарована от всичките си приятели, които е очаквала да я подкрепят, а те не са направили това. Сега е решила да изчезне от публичното пространство и да се отдаде на майчинството. През миналото година тя се здоби с дъщеря от сурогатна майка. Напълно самотна, напълно изоставена, почти я подкрепя само сестра и Уитни, която и казва браво, сега не искам да говори. И двамата, и двамата имат своята вина. И двамата са участвали в това ужасно нещо. Разбира се, и това е тъжно, което и случва чисто човешки. И е тъжно, да. Няма някой, което се случва. Точно така. Въпросът е само на това стоя. Че когато има обвинение, те трябва да бъдат доказани. Може той да е вършил всички тези неща, но просто нямаше. Аз все пак Криси ще внеса един лъч светлина, защото се очаква един филм, който тя е заснела преди да започна тези съдебни дела, The Fire да излезне, и един, в който сега да участва. Надявам се това да не повлияе и да си го осъществи този проект. Не знам. Аз четох мнение на един астролог, не Джина, който е казал, че на Амбър Хърт ще трябва, тя го счислила точно 730.5 дни, за да се върне в киното. Така че борим. 2 години горе-долу.
Точка нека 5, броенето 5. Започна сега и понеже започнахме преди малко и луката, започна с телевизионните клишета, едно, което ми е любимо и го ползват сигурно 90% от хората, работещи в телевизия. Вървим към реклама. Да. А, така вървим, че тя дойде вече, скъпи зрители. Да. Продължаваме след това. Днес имаме много готина среща, интересно видео на Божила за някои... Видя ни среща. Не, не, не. Чакай не, след не, малко. Какво става? Какво става? Не знам. Наско, Иоанне, съм ти нужда отдавна. Аз съм най-добър приятел. Наско, това пък имаме ли?